хора, заваля. Вижте ги. Може да се бъде да отида тук. Това е подвещава слънче, бряк не се. Най-накрая аз изих такова нещо. След 15 минути чакане, това е моята гофрит. Ато нещо сега кана, че няма се спи. Това море ще ме липсва. Иначе пак заваля. Лястовички. Добро утро. Хора, времето е ужасно. Днеска вали супер много сутринта. Надяваме се на Русалка да е по-хубаво. Там е пълно с румънци, защото ще има рок-фест. Днеска, утре и в други ден. От рано сутринта се почва, гледайте. Виждали ли стената? Да, там има стена. Заминаваме на плаж Русалка. Хайде с нас. Успира. Валя, как ще съберете четирите от заре, бе? Ще се съберем, да. Мама с двете шапки. Вечерище ни на 40 вики на Русалка. Хочете музичка. Виж кой е хубаво. Да бе, това е. На Русалка сме. Ехе. Ехе. Сега е момента на истината. Хубава ли е водата? Страхотна е! Че хора, вижте колко красиво е. Седно съм в Гърция. Ехе, нищо общо с болата вчера. Хора, заваля. В момента са крим под четирите. Вижте ги. И за първият път времето ни развали почивката. Видите ме на колко ключа. Хубавото мренци вече не е толкова хубаво. Айде, бъде. Леко! Облака изчезна. Почвам се да слитам, ти не ми увед. Иди, не. Тук съм изипея, тук им спря интернет. А къде е изипея? От общината, дясно, магазина в ляво. Тъй ми каза. Май в шало малко е повалял да ви кажа. Никакви зера няма. След като няма никакъв плата да ви разкажа за плажа. Плажа беше уникален. Просто това беше най-красивия плаж, който съм ходила в България. Може да се сравнява с тея в Гърция. Просто уникален беше плажа, много хубава вода. Ако имате път на там, по-добре отидете. Разбира се, когато е слънчело, ние пак не учихме хубаво време. И е много красиво под водата, че носете и очила, защото под вода е просто страхотно за гмурка, не уникално е. Много камъни и всякакви такива работи. Просто като се гмурниш, ще ти става страхотно, защото е много красиво. Заслужаваш да отидете. 108 лева входа за една кола. Но е хубаво. Сега да си похапим да малко, ако за вечеря. Мамчо! Ей! Кажи, мамчо, виж ме кога съм преминена. Татурка. И така, хора, това беше всичко за днес. Днес пак не снимах много, но утре ще има доста снимане, тъй като за първ път ще ходя в Несебър. От украинците имат екскурзия и аз и мама ще бъдем с тях утре. До екскурзия до Несебър и Созоко, което е в друга част на Черноморието на България. Доста по-далечко, може би на 300 км почти. И в момента е около малко след полунощ. Те, нали, тук има рокерски фест и си още чува човек сега. Повече скоро най-вероятно няма да спят. Така ще бъде следващите два дни. До утре.
Няма го фрити. И къде виждаш го фрити? Няма го фрити. Искам го фрити. Значи къде видиш трихи. Мамо, кажи къде сме сега? Намираме се в Несебър. Да, на центъра сме в момента и пътувахме 3 часа. И отгоре малко. Часите е около 12 и тук ще посидяхме в Несебър и имаме 3 часа да обиколим. Никъде няма го фрити. В момента сме в старата част, тъй като някой има в новата. Тук сме заедно с украинците, които са на тази цялата почивка. И в момента, не знам какво да правим, може би ще се разходим някъде и ще видите. Много пече. Гледай ги. Ба, сега тук ще изгоря. Те тук бужуси ми продават. Да, те за украински и руски туристи го правят. Да. Търсим сладолета на едни ролчети или гофрети. Разбрали? Да. Това е типично нещо, което Валя прави си на всякъде като ходи и да гледа бижута. Дай. Намо. А, излизай. Хайде. Добър ден. Добър ден. Тя само разглежда. Не ми дава. Много големи избори имаме. Видях аз. Ще е хубави неща има, мама. Да, на всяка има хубави работи, но това не означава, че да ги гледаш. Излизаме и човек към ленцата. Така е просто уникално. Той е слънчев бряг ли? Това е Несебър, това е слънчев бряг. Да. А, виж птицата. Може да бъде да отида тук. Може? Можеш, какво ще правиш там? Искам. Патинци, патинци. Какво прави ви? Топличко е. Личи. Поздравствам. Елай ти де, мамо, елай ти. Много е приятно. Няма да се случи. Дай кърпа. Знаеш колко беше приятно? За кой не влезе с мен? Добре. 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 Къде пише ми много трудно да съм сам. Право мен. Целта ни за днес са гофрети в билет. Ама сега сме само на супа и калмари. Да. И сега имаме още час и полудна в Несебър. Малко да похарним и да се разходим и продължаваме в Созоко. Ехо! На хората наистина за една минута придуха. Както не са ластите. 4 сирена, морска салата и капрези. Мама, какво прежи? Слагам сол. Ще имам купото. Ти октопот ли беше? Може и калмар да е. Ей, това по-скоро е октопот. Това октопот. Само пъленката малко мъничко. И това е много вкусно, всичко хубаво. Дочка ми калмарите. Слушай ми сега, пъленето беше много вкусно. Слушай, аз отиде много вкусно, но беше много приятно, много вкусно. Добре, се наедох. Сега че имаме да търсим аптека, гофрети и сладолет. Thank you.
Виждаш ли се как се пее? Така се пее. Такова не съм виждала. Какво е това? Тайландски сладолед. Германски? Тайландски. Най-накрая сезих такова нещо. Все не съм го опитвал. Странно. Той е с банани киткат. Так се покапа. Значи също като мен си. Веднага се разтопи, се разтече цялото. Иначе е много вкусно. Да, чу ти? Думаю, да. Котан ти? Коти! Пис. Явно тук котките не са много. Тоша ака! И малко прекъснах момента, съжалявам, майде чао. Пристигна ни автобуса, продължаваме към Созопол. Искам там, на аквапарка. Намерих си го, Фрейти. Заведе. След 15 минути чакане, това е моята го Фрейта. Вижте какво е хубаво изглежда. Сега ще се похапна. За първи път намерих голяма фанта в шише. Това е моя любимата фанта. Кажи къде сме сега? В Созоп. И какво правим? Разхождаме се, радваме се на хубавото време, което да. Пак ще вали. Ние донесохме от чабла дъжда. От време, което ще развали отново. Тот климатика са по-негли-гли. Благодарим. Чао! Значи пристигаме в Шабо вечерта. Сега е 9:30, трябваше в 7:30-8, само че дойдохме в 9:30-10. И отиваме към Стати и Стевчо, които са на заведение и ядат пица. Тук е най-хубавата пица в Шабола. И сега сте украсили тук хората с това българско знак. Това е Шабола. Най-после мога да поправя спокойствие, защото там беше поносно много хора и не иска да ме гледат странно и не говоря. Да, те всички ти бяха чужденци, но не те разбираха. Е, не мога разбирате, но пак като си говоря сам. Ето го заведението. Но тук е пален на рок-феста, мото, събора. Много хора. Че толкова сходни са вижали на шаблото сега. Хайде към малко сте бунгала. Е, каравани тук на сега къде коли мали. Тако нищо на шабло сега не е било. Заради някакъв мото-фест. Малко сте бунгала. Коста тук е. Знаете нещо сега е кана, че няма се спи. Аз искам малко се котушкам. Значи и този ден мина. И утре ни е последния ден тук. Т.е. нищо не се тръгваме, така че... Ми за съжаление свърши. Сега хоя този ден мина страхотно. Днес беше чуй от най-приятните дни. Тъй като днес времето за сравнение с другите ни беше много по-хубаво. И не валеше, и беше слънчево, и просто беше прекрасно. И обикарахме повече, и беше много готино. Лека нощ. Това море ще ме липсва.
И мисля, че на седмица пак ще видим с седното море. Ти налага да се скрие пешо. Не, без пешо, само с искра. Лисваше ми ли са морето, но и пешо и искра също ми липсваха и полето, така че се радвам, че ги видя. Ето цялото бунгало вече е очистено. Ако помните на скочена, вече няма нищо общо с нея. Той е цялото за един час. Ето. Мамо! Оу! Дай кажи ти къде отиваш сега. Отивам в друго бунгало, без моите деца. Да. Да. Щото? Щото имам да продължа. Чао, мамо. Чао. Аз трябва да си варя с тати Стефан, защото тебе има практика, а тати има работа. С Богом, с Богом, с Богом, с Богом, с Богом. Да... Да тръгваме. Какво мало? Някъм ми. Акалите са. Чао. И... Не слушаш? Слушам! Мамо, къде спиш? Айди, чао. Айди, чао. Чао. Иначе, парк на вода. Ама вече те дъждове насякъде. Хора във Варна сме и е ужасно студено. Около 20 градуса и да, влизаме в Джамбо. Хайде. Как вали, значи? Цялата ни почивка нямаше никакъв късмет с времето. Погледайте как вали. Кой се появява на хоризонта? Мол Варна, където ще ходим ние. Ни въдържа тук. Да. И в мола сме. Ето го мол Варна. Взехме си колко крюца бяха, 11 или 13 крюца. Та чакава китайско. Значи в момента, когато пътуваме към Търново, помните ли Митко от моят рожден ден? А той в момента има рожден ден днеска, чисто рожден ден Митко. И трябваше да в момента бъде негови рожден ден, но пътуваме няма къде отида. И ще пристигнем към 4 часа в Търново. Всичко се върши. Завърнах се! Моя скъп дом. Отново на... Моя земя. Сега целият този багаж, пак нищо да го оправим, хайде. И така хора, това беше всичко този влог от Чабла. Надявам се да сте забавлявали и да са ви харесали тези три влога с моето семейство. Наистина ми беше много приятно там, въпреки че през повечето време валеше. Не забравяйте да се абонирате и да дадете един лайк, да споделите това видео с приятели. Съвсем скоро очаквайте и останалите влогове от другите преживявания, които имахме с Искра и Пешо. По-скоро се скъде, защото Пешо не гоняше повечето неща и просто беше уникално и се прекарахме супер забавно, така че очаквайте скоро влоговете. И ще има напълно скоро една огромна изненада, едно видео, което никога не сте очаквали от нас и което напълно ще ви бъде представите за Just Friends, може би. Но само това ще издам. Още ми трябват някои файлове да го довърша и ще е готово. Така че очаквайте съвсем скоро и това преживяване свърши, както всяко едно нещо има край, така и това. Но това не означава да се отчаиваме. Имаме още половин лято, което трябва да си прекараме с пълна сила и да се забавляваме.